Здравейте! Ще ви покажа как да си избистриме виното, ако то ни е останало мътно. Методите за избистряне на виното са няколко, но аз избирам този, който според мен е най-добър, а именно да използвам винарски бентонит. Първо трябва да си подготвиме бентонита. В тая купа съм сложил 1/2 литър гореща вода. И сега ще добавя в нея бентонита. И ще го оставя така за 24 часа той да набъбне и да се разтвори хубаво, защото не трябва да остава на бучки, а трябва да е много добре разтворен. Ще го разбъркаме добре и ще го оставиме в покой за 24 часа. Изминаха 24 часа, през които бентонита ни набъбна. Получи се една гъста боза, но в началото се наложи доста упорито бъркане, за да нямаме бучици. Сега добавяме 3 литра от виното, което ще избистряме, и разбъркваме отново. Постепенно добавяме и разбъркваме. Бурито. Сега добавям бентонита в бурито с виното. Разбъркам го и го оставям така в покой от 2 седмици, за да може бентонита, като се смеси с виното, да повлече към дъното всички частици, и по този начин ще ни остане само бистрото вино. Изминаха 2 седмици след поставянето на бентонита във виното. Време е да проверим резултата. Приготвил съм си 2 чашки. Едната ще напълна с вино от бурито, а втората ще напълна от тази туба, която има същото вино, което съм си оставил за допълване на бурито, но в нея няма бентонит. След това ще източа виното в друго буре и ще измия това и ще изхвърля кълта, която е паднала отдолу на дъното на бурито, в която е всичкия бентонит. Сега пълна чашите и излизам от избата, отвън на светло, да видим разликата. А ето я и разликата. Може да видите сами колко по-бистро е виното с бентонита. Отдолу в коментарите може да напишете какъв е вашия метод за избистряне на вино. Чао!